Какво става, момчета? Нищо не казват. Кри, воблер. Кри. Спокойно, бе. Еми около 2,5. Кой викат много? Колега, спокойно, малко физиономията приснимаме. Снимаме те, спокойно. Може и да над 3. Над 3 е това. Със сигурност. Както ви казвам, тук е ръката, коритото вие не вярвате. Тройка има със сигурност, дори и малко повече, като гледам вече колко време се води. Нали? Изплюва ли нещо? Не, нещо. Със сигурност това нещо. Това е хубаво сумленце, колега. Имаш късмет. Сега вече е над 5. Ще видим доколко ще стигне. Колега, кръченцата малко отпусни, че ги напрегнеш. Страхотно става. Браво. Супер. Воблер не е сливер, да знаете. Страхотно. Красия, дай да бързаш с хубавата гледка, човече. Малко да се понасладиме. Страхотно, да. Колеги, сега ли ще го освобождавате и след това? Сега ли ще го освобождавате и след това? Прибира се. И аз нямам къде ще го хванат. То кой ще очаква, че ще хванат? Къде пълнеше? Трубчето ли? Трубчето ли пълнеше? Колега! Ще го пускаме. Целувка преди това. Страхотно. От това трябва всички колеги да се получават. Браво, колеги. Ще дай сте ме ли краси?